Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Uvažajami bratja, ne ostana do krajna mesec Ramazan osven brojeni dni. Kazahme za specifikite na tozi mesec. Guvenetu, teravih namaz, praventu ibadet v nošta katr. Ima još jedna važna specifika na tozi mesec, a imenno sadaka i fitr. Ili kak to nije kazmen v našite širini, v našita geografija, fitre. Tazi sadaka je porazlično od drugite sadaki. Тази милостиня е различна от другите милостини. Тъй като в един хадис пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, казва: който даде садака и фитр преди байрамския намаз, то той е дал садака и фитр. Ако е дал след байрамския намаз, то това е обикновена садака. Обикновенна милостиня. От този хадис разбираме, че фитрето, че садака и фитър не е обикновенна садака, а съвсем друга. Тъй като тази садака се дава в месец Рамазан, в частност в последните дни на месец Рамазан, преди байрамския намаз. В един хадис пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, казва: фитрето, садака и фитър, е причина да се пречисти говеенето на говеещия. Ако е направил малки грехове, когато е говял, ако е изричал непристойни думи, то фитрето пречиства тези неподходящи неща за говеенето. И продължава пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадиса казва: фитрето в същото време и е храна за бедния в байрамския ден. Тоест, една малка помощ за бедния в байрамския ден, и той да има нещо в байрамския ден, и той да усети щастието на байрама. Точно затова пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, набляга на фитрето да се дава преди байрамския намаз. Да се пречисти от грешките си говеещия, и това да е причина за радост в сърцето на нуждаещ се, на беден човек. Точно това е специфика за Рамазана, тази специална садака, садака и фитр. Нека Аллах Азза ва Джел да приеме нашия уруч, който държахме преди тези дни. И нека Аллах Азза ва Джел да приеме и уруча, който ще държим в идващите дни. Нека Аллах Азза ва Джел да ни даде живот и здраве, да дочакаме байрама и да бъдем щастливи в байрамския ден, заедно всички, независимо дали сме богати или бедни. Нека Аллах Азза ва Джел да ни даде щастие в този земен живот, както ще бъдем щастливи в байрамския ден. Нека Аллах Азза ва Джел да ни даде щастие и в дженета, всички заедно да бъдем в неговия подслон, под сенките на дженета. Валхамдулиллахи Раббил алямин.